Здравейте на всички и честит празник! Днес е един много хубав празник. За съжаление, последните години стъпка по стъпка българските празници не се празнуват. Повечето хора не осъзнават силата на общото честване на празниците, на тяхното отбелязване и то по един достоен начин, а не с кебабчета и кюфтета. Но тези, които продължават да отбелязват важните дни, са хора, които получават даровете от това, което носят самите празници. В нашата история имаме два много важни празника. Това са двата последни празника, така изключително важни. Единият е 3 март, в който ние може да бъдем свободни, защото щом Бог ни е направил свободен, ние сме успели и на земното царство да бъдем свободни. А втория е празника на българската писменост, който не мога да кажа, че по някакъв начин отстъпва на първия, защото дори един затворник, който има възможността да чете в килията, можем да кажем, че е по-свободен човек от този, който не познава силата и магията на буквите. Аз съм от семейство на учители. Хора, които знаят силата на знанието и хора, на които благодаря, че са ме научили на силата на българската азбука. Това е един невероятен дар, който нашите предци са създали и благодарение на тази азбука можем да кажем, че в днешно време нашата цивилизация е направила така, че благодарение на азбуката имаме Менделеевата таблица. Тя е някой, който използва нашата таблица. Има много научни открития. Първият човек в космоса. Дори преди време имахме една изложба, конкурс за българската азбука. Участваха хора от 21 държави тогава. И много ми направи впечатление как чужденците виждат българската азбука или те виждат това достижение, това велико дело, много повече отколкото ние сме го запомнили и отколкото ние си го отбелязваме и тачим. Направи ми едно впечатление, че държавния изпит повечето младежи са избрали на английски да го държат, отколкото на български, което само може да още един път да ни покаже непознаването на силата, която имат българските букви. Те са магически. Защото нашата азбука е създадена, за да можем да общуваме с Бога. Това е така да кажем, възможното духовно и чувствено дело, което може да има. И ако в Европа има 3 азбуки, едната е латинската, тя е създадена много по-рано с други цели, другата е гръцката, третата е нашата, българската азбука, която е станала и славянска, която наистина тогава е създадена, за да могат хората правилно да общуват с Бога. Което означава, общуването с Бога ги прави добри, прави ги човеци, прави ги богоподобни. И аз мога да кажа, че имало години в моя живот, в които не са били най-добрите времена за живеене и не са били най-добрите моменти, в които можем да кажем, че един човек може да се радва, да празнува, защото повечето хора винаги празниците ги отъждествяват с празници, храна, музика. Но само единствено благодарение на книгите аз съм могъл да се пренеса в един свят, който е магически, да го видя и да го пресъздам и тук. Или азбуката има по-голяма сила и от музиката, и от изобразителното изкуство. Можем да кажем, че тя помага на хората да мислят безкрайно. И то именно азбуките, като нашата, които са фонетични, защото, да кажем, китайската азбука, тя малко ограничава, кара хората да не могат да им помогне да мислят в такива детайли, но нашата, една от последните създадени азбуки, е наистина просто един невероятен дар. Българите преди години са я създали, за да увековечат това, което са правили. И примерно, когато видим горната крепост, която е мъничка частичка в упадъка на българската държавност, не в нейния най-силен момент, може да ни покаже
всъщност хората, които са използвали тази азбука, какви красоти и какви велики дела са можели да правят. В днешно време, понеже тези, които я използваме, не я уважаваме и не я използваме по най-правилния начин, и затова и нашите деца не може да ги укоряваме, повече търсят английската азбука, някои започват и китайската, защото те се увличат по достиженията на хората, които използват даден език. Но това, което прави силният човек, той не отива към силните на деня, а създава на база на своя корен условия и прави така, че отново неговите предци да се гордеят с него. Мога да кажа, че българската азбука, заедно с българската духовност, са истинските две неща, които формират цялата българска и славянска цивилизация, която толкова много години е източник на невероятни неща. Това, което е наше задължение, първо днеска да си припомним кои сме ние. Затова са и картинната изложба. Има много неща, които са свързани именно с азбуката. Погледнете я, вижте я. Мисля, че тук горе има и една картина на Михаил Войн, който сега прочетох. Сега прочетох, че всъщност неговите мощи са още в Царевец. Но вижте хората тогава, които са създали тези два инструмента, с които българската идентичност е продължила в хилядолетията, може да видите какво са направили, да си спомним за минутка и после наистина ние да бъдем хората, които да бъдем продължители на всичко това, което са направили, да се стремим към висините и съм сигурен, че ще успеем ние да бъдем достойни наследници на нашите велики предци и даже в някои отношения да ги надминем. Дай Боже родителите по някакъв начин да предадат тази любов към писменото слово и именно българското писмено слово, защото всяка азбука формира определен начин на мислене. Това, което казват за английския, че прави хората двулични. И съответно тяхната азбука, когато един човек чете, той става такъв. Няма човек, който да има сърце. Минавайки в Чехия, единствената дума, която най-много разбрах, беше именно сърце. Нали? По един специфичен начин я казаха с много чувство, но това си е дума, която се е останала във всички държави, които са клон на нашата цивилизация. Така че българската азбука учи на душевност, учи на единство, учи на хората да бъдат човечни и оттам вече идва и тяхната сила. Всеки един човек е щастлив, ако до него поне има още един човек. А благодарение на тази азбука, на писменото слово, ние множим човеците. Така че, честит празник на всички, да запомним какво е българската азбука и дай Боже да я използваме така, че да можем да я претворим и на дела. Благодаря ви и ви желая хубав празник!